Няма смисъл да седиш къщи и да чакаш. Ти чуй. Приятно ме, инспектор Костадинов. Разкажете ми хронологически кога и как е изчезнал сина ви. Но не се тревожи, той ще си дойде на сутринта. Аз съм Кърти. Тия. Майка ми и баща ми. Какво да кажа? Къде беше? Мина вън. Не чуш какво ти говоря? Така ли? Какво щеше да направиш ти? Може би щеше да го заключиш в детската и да... Вие. Веднага напускай къщата с капан буклук такъв. Браво, ти не си като нас. Имаш си семейство. Стая с плакати, компютър, куче, нощче. Дъжда и вятъра са най-големия враг на панкара. Това от мене да го знаете.